Може ли едно момче да промени съдбата на своето семейство и да стигне чак до Реал Мадрид? Явно е възможно. Арда Гюлер започна от нищото, с малки мечти и големи препятствия. Като дете искал само PlayStation и FIFA 17, но семейството му нямало достатъчно средства, за да му ги осигури. Въпреки това, той никога не се е отказал от футбола, тренирал на улицата, използвайки камъни за врати и мечтал да стане професионален футболист. Когато бил на 13 години, семейството му се преместило в Истанбул, за да го подкрепят, като продали всичко, за да може Арда да играе в академията на Фенербахче. Тогава той почувствал тежестта на отговорността. Бъдещето на семейството му зависело от него. С труд, постоянство и страст той станал капитан на юношеския отбор и носител на фланелката с номер 10, символ на лидерство и надежда. Днес Арда е в Реал Мадрид, сбъдвайки мечтите си и вдъхновявайки следващото поколение турски футболисти.